Здравейте, приятели на Минутите на Европа, директно в ефира на телевизия Загора. Колкото и да се опитваме да избягаме от темата с COVID-19 и всички въпросителни, съмнения, дебати, дискусии, всичко, което тя поражда, може би вече е време да приемем факта, че не само през лятото, а и в идващите месеци тя ще продължава да бъде в фокуса на всички медии. Ние няма как да направим изключение от това, още повече, че това, което нашия екип с подкрепата на екипа на телевизия Загора правим в момента е да предоставяме информация директно от източника, що се касае до европейски институции. Днес това, върху което ще спрем вниманието си, е едно предупреждение на Европейския парламент, а именно, че кризата с COVID-19 може корен да промени правилата на играта в геополитиката. Евродепутатите искат Европа да бъде обединена, да поеме водещата роля на световната сцена и да прояви солидарност към своите партньори. Както много пъти е ставало въпрос, един от основните принципи на Европейския съюз като цяло е именно солидарността, която е в основата и на регионалната политика, по линия на която страни като България и не само, получават всичките тези десетки милиарди евро, за да подобрят качеството на живот и на работа. Какво казват евродепутатите? Глобалната пандемия се нуждае от глобални решения и Европейския съюз трябва да бъде в центъра на този отговор. Това заяви пък от своя страна върховният представител и заместник-председател на Европейската комисия Жозеп Борел в четвъртък, 18 юни, когато по време на се състоя пленарен дебат относно последиците от кризата с COVID-19 върху външната политика на Европейския съюз. След малко ще имате възможност да изгледате видео с симултанен превод на неговата реч, именно пред членовете на Европейския парламент. Ето защо Европейския съюз въведе подхода Екип Европа, чиято цел е да подкрепи страните партньори на Европейския съюз за справяне с пандемията, каза още господин Борел в встъпителното си слово. Жизнено важно е да се стимулират устойчиви и зелени инвестиции в страните партньори на Европейския съюз в световен мащаб, добави той. И продължи. Тази криза ще бъде криза с библейски последици. Като подчерта също така значението на разширяването на програмите на Европейския съюз за бежанци. Всички ние си дадахме сметка, че административните граници не спират вируса, не спират пандемията и факта, че бежанците са на границите на Европейския съюз, а една най-малка част от тях и в самия Европейския съюз, означава, че не можем да заметем този проблем под килима и да очакваме той да се реши някакси от само себе си. Кризата с COVID-19 може да промени правилата на играта в геополитиката, като евродепутатите посочиха, че пандемията доведе до значителни промени и наистина може да промени тези правила, било то поради влошаване на демокрацията и основните свободи в много части на света, увеличаване на кампаниите за дезинформация, кибератаки или поради изолационизъм вместо многостранно сътрудничество. Те подкрепиха твърди и координирани мерки, които ясно биха демонстрирали солидарност към партньорите на Европейския съюз по целия свят. Припомним ги амбициите на Европейския съюз да бъде глобален играч, членовете на Европейския парламент призоваха за единство в преодоляване на кризата. Те изтъкнаха, че при отсъствието на САЩ като световен лидер, Европа трябва да се намеси и да поеме тази роля. Някои евродепутати призоваха за адекватен отговор на Европейския съюз по отношение на Китай, като заявиха, че страната не е действала като надежден партньор по време на кризата и обвиниха правителството и в нарушение на правата на човека, подпомагано от държавната икономика, разпространяване на фалшиви новини и невъзможност за борба с пандемията по прозрачен начин. И малко допълнителна информация. Сред ключовите аспекти на външната политика на Европейския съюз във връзка с кризата с COVID-19 са отношенията с основните сили, хуманитарната помощ, развитието и поддържането на мира, както и борбата с дезинформацията и кибератаките. Нещо, за което също сме говорили в последните месеци. Кризата също така подчерта нуждата от дебат за бъдещето на мултилатеризма, един от основните проблеми, с които трябва да се справи външната политика на Европейския съюз.
своята резолюция, приета на 17 април тази година, Европейския парламент призова за актуализиране на глобалната стратегия на Европейския съюз в светлината на глобалното въздействие на кризата и за по-стратегически действия на Евросъюза, които да включват също така по-добра стратегическа комуникация. Отново на 18 юни, отново на пленарната сесия на Европейския парламент, Европейския комисар за съседство и разширяване Оливер Варели направи изявление относно препоръката за Западните Балкани след срещата на върха малко по-рано тази година в Брюксел. През март 2020 Европейския съвет реши да започне преговори за присъединяване с Албания и Северна Македония. Освен тях, Черна Гора и Сърбия вече са започнали преговори за присъединяване, докато Босна и Херцеговина и Косово са потенциални кандидати. След срещата на върха между Европейския съюз и Западните Балкани през март, членовете на Европейския парламент гласуваха резолюция, призоваваща страните от Западните Балкани да бъдат интегрирани в Европа, тъй като това е ключово за стабилността и сигурността на целия континент. Проектът за резолюция също потвърждава, че пълноправното членство е крайната цел за присъединяващите се страни, като ги призовава да съсредоточат усилията си за изграждане на държавен капацитет, прилагане на съдебни решения, съдебни реформи и борба с корупцията и организираната престъпност. Все теми, през които България мина през периода на преговори за пълноправно членство в Европейския съюз, и преди да видим и двете видеа по темите, които засегнахме днес, само ще припомня, че темата за Западните Балкани беше в фокуса на българското председателство на Европейския съвет, на Съвета на Европа, извинете, и мисля, че тук трябва да се гордеем за това, че темата продължава да бъде разисквана, при това доста активно, а не остана просто единствено и само в рамки на председателството на България. Оставим ви с видеоматериалите, любезно предоставени ни от службата за аудиовизуални услуги на Европейския парламент, и ви пожелаваме на хубава, усмихната и светла седмица. Госпожо председател, уважаеми депутати, комисията приема като основен приоритет сътрудничество и ангажимент с нашите партньори по съседство. Западните Балкани, те са в центъра на Европа и са заобиколени от страни членки. През 6-те месеца на нашия мандат, през февруари, предложихме разширена методология за сътрудничество с тях, с цел да се повиши реномето на преговорите за присъединяване, да се засили тяхната политическа насоченост и да бъдат те по-динамични. През март съвета прие решение за започване на преговори за присъединяване с Северна Македония и Албания. Тези решения, с удоволствие отбелязваме, бяха потвърдени от Европейския парламент. През април, в подкрепа на мерките за борба с пандемията, одобрихме 3,3 милиарда евро подкрепа заедно с Европейската банка за инвестиции. Също така дадохме възможност за участие в инициативи, в които участват само страни членки. През май имаше среща на върха в Загреб. Показахме не само солидарност към този регион, но също изпратихме послание за засилен ангажимент от наша страна. Комисията имаше за цел да разработи и сериозни планове за икономическо развитие на региона. Ще излезем и с проекто рамката за преговори с Северна Македония и Албания и с отчет за постигнатото до сега. Очакваме и да се приемат тези документи на първата междуправителствена конференция. Западните Балкани трябва да продължат с реформите за върховенство на закона, борба с корупцията, борба с организираната престъпност и спазване на основни права и човешки свободи.
Колкото по-бързи и видими са резултатите, толкова по-бързо и ще се придвижат те в преговорите за присъединяване, както бе показано и в методологията. През есента ще приемем и годишен пакет от текстове. Също има и предвиден план за икономически инвестиции в региона, с цел той да се доближи до Европейския съюз. В плана се очертават много от областите, които вие споменавате. Примерно свързаност в енергетиката и транспорта, цифровизация и екологосъобразен преход. Този план ще доведе и до икономически растеж в региона, който е засегнат от пандемията. Що се отнася до източното партньорство, искам да благодаря на Европейския парламент за вашата подкрепа за нашата визия за източното партньорство. Приета беше общо съобщение, съвместно съобщение в края на март. Също миналата седмица на конференцията на министрите по външни работи бе потвърдени нашите мерки. Целта ни е да изградим заедно с страните партньорки едно амбициозно и гъвкаво партньорство, което да носи конкретни резултати за хората. Затова с гордост оповестявам, че ще дадем около 2,5 милиарда подкрепа за нашите партньори от източното партньорство в контекста на борба с COVID-19. Ще отпуснем и благоприятни заеми за тези страни, за да покрият те финансовите си нужди и да се засили макроикономическата стабилност. В пакета се предвиждат и мерки за опазване на работните места и икономическо възстановяване с отпускане на ликвидност и директна финансова подкрепа за малките и средни предприятия. Изключително важно е икономиката да бъде достатъчно устойчива. Това е част на тези страни, това е част от нашите приоритети също така. Визията ни за бъдещето сътрудничество има 5 цели. Първо, да се работи за устойчива икономика. Второ, да се подкрепя изграждането на отговорни институции, върховенство на закона и сигурност. Да се подкрепя, това е трето, екологосъобразния преход. Четвърто, да се подкрепа за цифровата трансформация и накрая работа за едно приобщаващо и справедливо общество. Ние сега работим за това тези цели да бъдат претворени на дело. Ще обмислиме и целите и резултатите за дейността ни след 2020 в източното партньорство и се надяваме, че то ще остане също толкова силно в бъдеще. А на господин Остревичиус, нека да отговоря, ще разгледам въпроса, който повдигнахте, не съм наясно и естествено ще излезем с позиция. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, господин председател, уважаеми госпожи и господа депутати. Трябва да обърна внимание на три основни теми. Ще разгледам първо реакцията на Европейския съюз на кризата с вируса. Ясно е, че ние имаме нужда от международни решения и Европейския съюз трябва да бъде в центъра. Освен това, Европейският съюз трябва да подкрепя страните партньори, които имат същите проблеми с пандемията. На съвета по развитие ние обсъдихме мерките,
За това как да се осъществи бърза промяна, гласувахме 5 милиарда в помощ на страните от Африка, страните от нашето съседство. Някой може да каже, че това не е достатъчно, но ние вече имахме разпределение на ресурсите. Важно е да се даде приоритет на справянето с пандемията. Много е важна и Европейската програма за бежанците. Ние сме направили необходимото, необходими проектобюджета да бъде одобрен през месец юли и това да помогне на сирийските бежанци. В новото предложение за МФРН също сме включили нови предложения. Част от финансирането ще бъде заделено за хуманитарна помощ. Ще се увеличи тавана и по външните действия, както и инструмента за сътрудничество. Допълнително 10,5 милиарда. Надяваме се те да могат да се използват и да се добавят към 130 милиарда по фонда за устойчиво развитие. Това е в помощ на трети страни. Освен това, ние помагаме на зелените инвестиции в страните партньори. Надявам се да мога да разчитам и на вашата подкрепа, за да продължим да бъдем все така амбициозни във външната си дейност. На второ място. Нека кажа, че това ще бъде криза с библейски пропорции. Погледнете какво се случва в Латинска Америка в момента. За щастие, положението в Африка не е толкова критично, но последиците от кризата така или иначе ще бъдат сериозни и ще се усещат дълго време за напред. Затова трябва да обърнем и внимание. Втората тема за днес е приетият закон в Китайската народна република и автономията на Хонг-Конг. Нека кажа, че отдавна има нарастващо напрежение между САЩ и Китай. Ще кажа отново това, което съм казвал многократно. Европа трябва да намери собствен път, за да балансира в отношенията с тези две държави. Казах същото и пред представители на френската преса, както и на проведения съвет по темата. Трансатлантическото партньорство си остава най-важното стратегическо партньорство за Европейския съюз. Знаем обаче каква е позицията на САЩ по отношение на многостранното участие. Най-новият пример е това, което се случи с Международния наказателен съд. Що се отнася до нашите отношения с Китай, те не попадат само в една опростена категория. Съжалявам за тези, които обичат опростените категории, но няма как да подходим опростенчески. За нас е важно да има доверие и реципрочност. Китай е един важен партньор, който помага да се справяме с глобални предизвикателства, като пандемията сега или измененията на климата. Няма как да си представим справяне с тези изменения без Китай да е на наша страна. Но, разбира се, има тревога, що се отнася до положението в Хонг-Конг, събитията в Китай от миналата седмица. Ние проведохме един дълъг разговор, който продължи повече от 3 часа по тези теми. Обсъдихме нашите сложни отношения.
приемането на този закон за сигурност не отговаря на международните задължения на Китай. Не отговаря и на съвместната декларация. Свободите в Хонг-Конг са много важни за нас. Те не засягат само гражданите на Хонг-Конг, защото тук опираме до принципа на международно поетите задължения, както и въведения принцип една държава, две системи. Сигурно знаете, че аз бях пределно ясен в своето изявление от името на 27-те държави членки. Това е изявлението от 29 май. По този въпрос ние имахме единодушие, което се постига все по-трудно по други теми. Съветът за сигурност на ООН също обсъди тази тема в деня, в който законът беше приет. Имал съм възможност да се изкажа и там. По третата тема за днес. Анексирането на територии от страна на Израел в Западния бряг. Това са част от окупираните палестински територии. И по тази тема нашата позиция е пределно ясна. Макар че и тук не е лесно да се стигне до единодушие, но имаме едно мнозинство от държави, които продължават да подкрепят решението с две държави. Така че всяко анексиране, според тях, е и противно на международното право. Ето защо ние призоваваме Израел да се откаже от едностранните решения. Аз съм имал възможност да изразя тази позиция в своите телефонни разговори с новите министри на външните работи и отбраната на Израел. Едно такова анексиране би било погазване на международните норми. През месец март в Женева държавите се съгласиха точно с този подход. Не всички страни, но както казах, едно убедително мнозинство подкрепят този подход. Едно такова анексиране, освен това, е вредно за решението една държава, решението с две държави. Със сигурност ще повлияе и на нашите отношения с Израел, както и отношенията ни с арабските страни. Опираме до принципи, които не подлежат на договаряне. И накрая това анексиране ще бъде наистина вредно за добрите ни постижения с Израел. Нека подчертая, че Европейският съюз има своите собствени задължения съгласно международното и европейско право. Както беше казано на съвета през месец май, ние ще работим с нашите партньори, за да се избегне анексирането преди да е станало твърде късно. Казах, че проведох едни открити разговори с новите министри на Израел и обясних, така както сега обяснявам пред вас, колко сериозна е тази ситуация. Освен това, ние проведохме много важни разговори и с американския държавен секретар по-рано тази седмица. Дискусията ни продължи час и половина. През следващите седмици и месеци ние ще продължим да работим с партньорите и международната общност
Ще работим за решението с две държави въз основа на параметри, които гарантират равни права за всички. Благодаря, господин председател, за това, че ми отпуснахте допълнителна половин минута. Благодаря ви за вниманието. Мисля, че времето ми приключи, но съм на разположение по всички тези теми. Благодаря.